Баси, какво е на калотина тука? И колко ще чакат? Аз от другата страна също имаше опашка от... Това беше опашката там от кръчмата. Ама газ и най-отпред. Тоя път никой нищо не каза. Не, само... Защото и вътре в... вече там, където е последния контрол сръбския на паспортите, пак изборих. Такова един турчин се разсвири. Ама... нищо. Ай, какво снимаш?